В Брюксел новоназначеният френски премиер Мишел Барние е познат като бивш евродепутат, комисар по вътрешния пазар и преговарящ за Брекзит. Но за мнозина неговите задълбочени познания по въпросите на европейското земеделие не са известни. В периода между 2007 и 2009 година Барние беше министър на земеделието на Никола Саркози. Според Доминик Шарже, ръководител на една от най-големите фермерски организации във Франция, Мишел Барние има задълбочени познания по селскостопански и европейски въпроси. А Кристиан Ламбер, представителката на Копа и Коджека, добавя, че французина се ползва с голямо уважение в Брюксел. Като френски земеделски министър, Барние настояваше за преразглеждане на общата селскостопанска политика. Тогава той пренасочи средствата от производителите на зърнени култури към животновъдите, удвои доходите им и увеличи бюджета за биологично земеделие. Затова в много отношения неговия престой в земеделското ведомство бележи една различна епоха. През 2008 визията му за ОСП вече беше насочена към по-превантивно, по-справедливо и по-устойчиво селско стопанство. Подобна визия не е толкова далечна от тази, проистичаща от окончателния доклад на стратегическия диалог за бъдещето на селското стопанство в Европейския съюз, публикуван в края на миналата седмица. Новия документ споменава система за субсидиране, която може да даде повече средства на тези, които най-много се нуждаят от тях, и да стимулира фермерите да правят повече за околната среда. През 2009 година Барние беше сред тези, които първи настояваха за премахване на схемата за млечни квоти. Въпреки протестите на фермерските производители, той успешно намали напрежението с няколко мерки и след това тръгна към Брюксел, за да се присъедини към институциите на Европейския съюз.